Дами и господа, петък вечер е. Какво по-добро време за печалба? Играта, която може да ви я даде, започва! Още утре някой от вас може да спечели големия джакпот в Бинго Милиони, който расте с всеки изминал ден и е над 1 милион лева. Аплодисменти! А още сега двама участници от Бинго Милиони ще имат невероятния шанс да спечелят 40 000 лева. Завидяхте ли? Не дейте! Всеки един може да се озове на тяхно място, при това много лесно. Вижте как! Как се играе на Бинго Милиони? Играйте с избраните от вас 6 щастливи числа с талон, пуснат в букмейкърските пунктове на Евробет и Лотария България. След като пуснете талона, вашите числа автоматично участват в следващото тегляне. В Бинго Милиони се теглят 35 числа. Големият джакпот е ваш, ако познаете първите 6 изтеглени числа. Ако познаете 6 числа на 7-то изтеглено, печелите 100 000 лева. Ако имате 6 числа на 8-то изтеглено, 20 000. Ако имате 6 числа на 9-то изтеглено, 5 000. И така до 35-то число. При 6 познати числа винаги имате печалба. За участие в жребия за телевизионното предаване, където може да спечелите 2 милиона лева. Регистрирайте кода на своята квитанция на Бинго Милиони БГ или на телефон 0700 20 260 и я пазете до 30 дни след това. Ако бъдете изтеглен, ние ще се свържем с вас. Днес играта, на която играем, е ротативка. Тя дава огромен шанс и на двамата играчи. Ако ударят 3 еднакви знака, Бинго Милиони, те могат да спечелят цели 10 000 лева. След това те ще имат възможност да удвоят спечеленото. Даже 2 пъти. Време е да ви представя хората, които си мечтаят да бъдат победители. Пред името му не стои главен, а само помощник. Готвач, но в Бинго Милиони това не е главното. Аплодисменти за Явор Николов от Дулово! Вторият ни играч работи в благоустройството. Късметът пък работи за него. Аплодисменти за Милко Костадинов от Шумен. Пожелавам ви късмети на двамата. Благодарим. Дами и господа, да играем Бинго Милиони. В ротативка имате право на един опит. Яворе, с тебе започваме. Нали така? Готов си? Идеално, да. Айде да видим. Ето я ротативката. Когато си готов, натисни червения бутон. Да видим какво ще му се падне. Хе-хе! 3 подкови, 3 златни подкови. И това е 3000 лева. Добре, нека да видим на Милко какъв ще бъде късмета. И на Милко... Не! Милка има 2 400 линии и една подкова. Това са 230 лева. Yes. Сега пред всеки един от вас има невероятната възможност да удвои своята сума или да намали на половина. Яворе, ще играеш и на играта черно-червено? Ще играя, да. Ще играе Явор. Милко ти? Също. И Милко ще играе. Яворе, започваме с теб. Трябва да познаеш цвета на картата. Червен или черен? Червен. Червен цвят. Избра Явор. Да видим какво ще стане. Черна. 1500 лева. Добре. Спокойно, спокойно, спокойно. Дишай спокойно. Имаш право на още един опит. До последно. Явор ще играе до последно. Да видим. 400 км съм бил до това студио да дойда. Не мога да го изтърва този шанс. Аплодисменти за тези 400 км. Дали ще познаеш картата? Червено. Пак червено. Разбира Нека се. да маркираме червения цвят. И така, да видим какво ще ти се падне. Черно. 750 лева за Явор. Той рискува. Аплодисменти за този невероятен риск. 750 лева не са никак малка сума. Милко, да видим твоят късмет. Каква карта избираш? Червена. Ето, червена карта избра Милко. И да видим. Червено! 460 лева. Все още обаче води Явор. Ще се пробвам пак късмет. Но ти имаш шанс да победиш. И то Ще доста се голям. пробвам късмет. Втори опит. Черно. Добре. Черно. Втория път Милко избра черна карта. И да видим. Какво ще му спане? Червено. Милко, ти си тръгваш от Бинго Милиони с 500 лева. И това не е всичко. Както обичам да казвам, получаваш тези 5 талони Вегас. Кой знае какво се крие в тях, Милко? Заповядай, те са за теб.
Пожелавам ти успях и получаваш 5 талона левче кефче. Те също са за теб. Нека да аплодираме Милко. Благодаря ти, Милко, за участието. Яворе, ти си днешния победител. В сметката си имаш сумата от 750 лева. Сега, Яворе, ти ще изтеглиш двамата щастливци, които ще играят в играта ни в петък. Когато си готов, телефоните вече се въртат. 0876-1291 е първият ни участник. Нека да видим кой ще бъде вторият ни участник. И той с телефонен номер 08963424. Яворе, радвам се, че се видяхме. Поздравления, ще се видим утре с тебе. Дами и господа, джакпотът е над 1 милион лева и продължава да расте. Той все още чака някой да го спечели. А аз от малък знам, че не е хубаво да караш някого да чака. Нали? Това, което можете да направите, е да се здобиете с билет или талон на Бинго Милиони. И да го регистрирате най-късно до 17 часа утрешния ден. Защото точно в 18:30 ще ви срещна аз, Владо Карамазов. И нека късметът да бъде с вас.